Здравейте! Ето един Opel Antara 2007 година. 3.2 бензин, на който монтирахме газов инжекцион КМ Експерт. Ето, така изглежда Opel, 6 цилиндров. Няма как да скрием изпарителя. Значи може и да го скрием, но е излишно, защото идеята ни е винаги да може да се обслужва лесно. Обслужването трябва да бъде елементарно. И този клиент също ни помоли няколко пъти, това е Opelчето, бутилка в резервната гума, 72 литра. Сега ще ви покажа. Ето бутилка в резервната гума, 72 литра. И зареждачката на капачката за бензина. Ето. Не сме отвили на крайника. Ето как стои. Леко отворил с накрайника вътре. Ако отвиеме, ще затвори перфектно. Сега ще ви покажа и копчето. Ето копчето. Колата заспива. Ето вижте. Колата в момента заспива. И всичко приключва. Ако желаете да ви направим оферта за монтаж на газов инжекцион, звънете на телефона на Автогаз Център град Червен бряг или ни пишете в месенджера на страницата на автосервиза. Благодаря ви.